Иванчо пита майка си: Мамо, какво е 69? Ох, ами 69 е, как да ти го обясня, четно или нечетно? Нечетно, Боже Господи, нечетно. Час по рисуване. А сега, деца, нарисувайте членовете на вашата фамилия. Иванчо, какво рисуваш, бе? Ами моя на тате и дедовия, нали казахте членовете? В час. Иванчо, кажи 3 съгласни букви. Ш, Т и Б, госпожо. Простак, мръсник, кажи други 3. ВГЗ, госпожо. Иванчо решава кръстословица. Марийке, какво и трябва на една жена, за да е щастлива? Любов, внимание, цветя, Иванчо. Има място само за 3 букви. Кажи нещо с 3 букви. Час по рисуване. Госпожо, много сте красива, затова ви нарисувах. Браво, Иванчо, браво, а сега ми нарисувай и дрехите, ако обичаш.